до Пирин, Благоевград и Симитли. Традиционно през годините знаем какви са отношенията между тези два. От играта на Манолев назад към Карачанаков. Това е Попев. Той се центрира. Попев към Преслав Иванов. Възможност за там се открива пред Спас Георгиев. По какъв начин топката не влезе във вратата? Какво се случи сега ще видим и на повторението. Най-добрата ситуация за Пирин от Хенерсън, Манолев. Добра е тази възможност за атака. Удар на Манолев от далечно разстояние. Видя, че малко е излязъл напред вратаря на натиска, който организират. Да видим сега Исуф. Може отново да центрира. Прави го там. Не може Карачанаков да отиграе. Манолев има възможност да шутира. Страхотно изпълнение на Станислав Манолев. Там. Ето още веднъж тази атака. Добра. Прави впечатление, че са много опасни атаките на Пирин по крилата. Удара на Манолев. На България. Устремилия се към първа лига. Сега грешка обаче в защитата на Пирин. Дали ще се възползват гостите от тази ситуация? Не. И пък това не е момента, в който Пирин може да се възползва и да вкара топката в вратата на своя съперник. Да, гол! Ето го, това чудесно изпълнение на Спас Георгиев. Точно в последната минута на първото по време. 1-0 за Пирин Благоевград. След като пропуснаха доста ситуации футболистите на домакините. През това първо по време и една града на Станислав Манолев. Засила се Хендерсън, удар. Много добро изпълнение на Хендерсън, но и чудесно спасяване на Филип Димитров. Тръгна предварително натам с Пирин. 1-0 за домакините. Да видим сега това центриране и гол. 2-0 за Пирин. Чудесна изява на Дюлгеров, който заби топката в вратата на Септември Симитли. Дюлгеров сякаш беше заправен от футболистите на Септември и скочи и в тази 60-та минута. Прави резултата 2-0 за Пирин. Тъкмо в момента